Но излезе ми просто, че почнахме да записваме. Да, здравейте на всички и от мен. Аз съм Нели от Поддиви Редопи. Ще записваме това обучение, за да може всички да го гледате по-късно и да не се налага да водите бележки. Да, ще бъде добре да има и запис, за който го е пропуснал също така. Ами, отново почваме, значи. Здравейте на всички. С някои се познаваме лично, с други не. Казвам се Богдан Боев и така през последните около 10 години почнах да се занимавам много сериозно с фотографията на птици. И се надявам нещата, които ще ви кажа, те са... Ще се опитам да кажа нещата от първо лице, да споделя своя опит и се надявам те да ви бъдат полезни. Като цяло, общо взето, снимането на птици през последните години стана много популярно. Особено през последните две десетилетия с навлизането на дигиталните камери, интернет платформите за споделяне на снимки, направиха това хоби и занимание изключително популярно. И ако в началото хората, които се занимаваха с него, бяха предимно професионалисти, по някакъв начин свързани с птиците, орнитолози, биолози като цяло, то днешно време самата общност на любителите фотографи и птичари стана много широк. Както казах, идеята на тази Zoom сбирка е да си поговорим малко за стъпките, които може да направим в посока подобряване на кадрите си, а също така за правилното поведение, което трябва да имаме при снимането на дива природа. И като цяло отношението, което правилното отношение, което трябва да имаме, когато сме навън с фотоапарат в ръка. Значи, много е казано за техниката. Специално за техниката, с която се снимат птици и диви животни, но няма как да не минем без няколко думи и днес, защото от хората, които се включват, има много, така, много наистина разнородна групата. Има хора, които са доста напреднали, има такива, които те първа прохождат, така че няма как да подминем и техниката. Като цяло, популярните обективи, с които може да снимаме птици, това са така наречените телеобективи, които варират от около 300 до 600 мм, нали, в този диапазон са обективите, които най-често се използват от птичарите. Ето, тук, значи, може да следите мишката, която е стрелката, която е на монитора. И в тази снимка има така доста богат набор от екипировка и техника, която може да видите. Така ще ви показвам едно по едно и ще го обсъждаме. Казах първо, че най-основните обективи, които се използват, са между 300 и 600 мм. Другото важно нещо, с което трябва да разполага човек, който се занимава с фотографията на птици, това са бързите камери. Като казвам бързи, имам предвид бързите като кадри в секунда. Разбира се, те могат да бъдат кроп или фул фрейм матрици, и всеки един от тях, и всяка една матрица кроп или фул фрейм има съответно своите предимства и недостатъци. Другото важно нещо, което се ползва също така, са биноклите. Изключително важно средство, което ни помага в целия процес на фотографията. Също така ползваме стативи, бинбегове и прочие. Но най-основното, което, да речем, ни трябва, за да започнем с фотографията на птици, това са именно телеобектив, бърза камера, там 8-12 кадра в секунда, макар че в днешно време с навлизането на безогледалните
апарати, стойностите на, в смисъл, бързината си увеличи изключително много и доста, доста от камерите почнаха да снимат с 20 и повече кадра в секунда. Също така, ето, тук се показва телеконвертора. Телеконвертора е нещо, което е изключително полезно. И след като се завие между камерата и обектива, съответно мултиплицира милиметрите на самия обектив. Примерно при Canon има 1.4 и 2 по, чисто математически може да сметнете, при Nikon има и 1.7. Като казвам тези цифрички 1.4, 1.7 и 2 по, имам предвид, това е увеличението, по което се умножава милиметрите на обектива. Примерно, един телеобектив като тези, тук, който е 300 мм, ако му сложим 1.4 телеконвертор, става 420 мм. Съответно, и светлосилата му трябва да се умножи по 1.4, следователно тези са на F4 и ще станат на 5.6. Но това са чисто технически неща, които не са толкова така наложащи. И всеки, който може, който пожелае, може да се запознае, има достатъчно информация в интернет, така че може да я намери. Също нещо... После пристигат команди, които трябва за борба с тероризма и успяват да завършат и страната. Само ще помоля Йоана Георгиева, мисля, че е включен микрофона, ще я помоля да го изключи. Добре, продължаваме нататък. Освен техника, на нас ни е нужна и съответната екипировка. Това е най-често, това са най-често камуфлажни палатки, 3D пончото, ето виждате на самата снимка с стрелкичка е показано кое е 3D пончото, камуфлажни мрежи, с които да се покриваме, гумени гъщи резони, шелтета, падове, има ги ето тук показани на самата снимка, също така и перманентни укрития понякога са необходими. Всичките тези неща, които изброих от екипировката и съоръженията, ни помагат да се прикриеме по-добре и всъщност да останем незабелязани от птиците. Преди да започнем... Извинявай, че те прекъсвам. Ти можеш да мютираш всеки, трябва... който говори. Нели трябва да го направя, с момента не виждам. А, добре, значи Нели. Да, Нели, това правя в момента. Моля, благодаря. Да. Значи, преди да започнем, нали, така, да си говорим изцяло за фотографията, е важното нещо, което споменаваме, съответно, техниката, екипировката, но когато я имаме, вече трябва да започнем да си мислим за идеята как ще снимаме птици и как ще правим по-добри кадри на птици. Първото и нещо, което според мен трябва, така, всеки самоуважаващ се фотограф на птици, без значение дали занимава така от по-отдавна или по-отскоро, е да снима в RAW. Или така наречения суров формат. Понеже суровите файлове съдържат много повече информация и при постобработката на кадрите позволяват повече манипулация да се прави. Като казвам манипулация, нямам предвид някакви драстични неща, които може да причиним на кадрите си в различните програми за обработване, просто да извлечеме максимума, защото по някой път не правим и най-перфектната експонация, не успяваме по най-добрия начин да направим, че снимката да изглежда добре. Затова, когато снимаме в RAW, това нещо по някакъв начин е спасено. Там е самата информация и ще извлечем следователно в постобработката. Разбира се, най-хубавото нещо е кадрите ни да изглеждат перфектно още на дисплея, но не винаги се получава поради различни причини. Много от хората, които те първа снимат и все още не са
започнали така сериозно да обработват. Може освен на RAW да си снимат и на JPEG, да си гледат GPEG-ите, но в архива задължително да си слагат и да си пазят RAW-овите за дните напред, когато може да се върнат към архивите си и да бъдат истински щастливи, че са снимали в RAW тогава. Така, сега започваме да говорим основно за как се правят добрите кадри. Ами, снимките на мека светлина, магията на първите слънчеви лъчи, първия слайд на този черен щъркел. Това е едно от най-важните аспекти на този тип фотография. Да излизаме потъмно, да бъдем скрити, притихнали и в очакване на изгрева. Най-често първите слънчеви лъчи са периода, в който кадрите са изпълнени, както казах вече, с магия, а в допълнение на това и активността на птиците е много добра. Това в пълна сила се отнася и за залезите. Така че изключително важно е да снимаме на мека светлина, защото сега съм дал един пример. Ето този кадър на мека светлина, а следващият е същата птица на същото място, същия фон, но вече на по-остра дневна светлина и може да видите разликата. Съвсем различно изглеждат двата кадъра и този, който е на мека светлина, е много по-приятен за окото. Друго, много приятно време за фотография, което лично на мен много ми допада, е облачното време. Облачното време е прекрасно, защото имаме благодарение на облаците, разбира се, не да са прекалено тъмни, не да са прекалено мрачни, да нямаме светлина, но онези белите, хубавите облачета, които забулват слънцето, са изключително приятни, защото имаме като огромен софтбокс в небето и това дава на кадрите една много така приятна визия, без остри светлосенки, без контраст. И едно от най-яките неща на снимането в облачното време е, че ако изгревите и залезите ни дават една много приятна, много мека топлина, тя много бързо става остра или съответно на залеза става мрачно вече и тя изчезва. А когато е облачно време, имаме много, цял ден може да снимаме на приятна светлина, която е равна. И затова съм ви оставил ето този кадър на Мишелов, който е правен в облачно време. И следващия кадър е на същото място, същия Мишелов, просто в съвсем друга светлинна обстановка, именно такава на слънчево време, където светлината е остра. Ето отново виждате, че примерно това крило е силно осветено, другото е в сянка. Да, снимката е окей, но предходната е далеч по-приятна. Равна, хубава светлина. Другото нещо, което така дава доста добро усещане и кадрите изглеждат приятно е, когато имаме вече осветен от слънцето фон, ето виждате тези топли оранжевеещи цветове отзад и когато птицата е в сянка. Много често тези кадри се получават когато птицата е една идея по-ниско от бекграунда и когато буквално слънцето е на път да започне да осветява, примерно от главата и от врата надолу. Това е пак за супер кратък период от време, може би 10-15 минути според зависи слънцестоението, но тогава е момента да направим ето такива кадри. Много често, когато имам такива светлинни условия, аз не доекспонирам леко кадрите си. Искам да уловя без да прегарям фона отзад, а птицата после леко мога да и дръпна сенките и да я изсветля в постобработката. Така изкарам и детайл и птица, която е добре експонирана и в следващия момент запазвам хубавите цветове на фона си. Следващото нещо е едно от най-основните правила за снимане на
диви животни и съответно на птици, това е именно да снимаме сянката си. Като казвам да снимаме сянката си, имам предвид да снимаме в посоката на сянката си. Това е една последователност, която следва съответно имаме слънце, източник на светлина, който най-често в случаите в дивата природа е слънце. Имаме фотограф, който е тази точка. Съответно, пред него се пада точно проекцията му. И слънцето, фотографа и сянката му трябва да правят една права линия към птицата. Това е, може би, най-често използвания подход в търсенето на хубава светлина за снимане на птици. И резултатите наистина са добри. Ето, виждате, това е точно по този начин правене на снимка. Разбира се, спазени са и други правила, за които ще говорим после, но точно снимане в посока на сянката си, на ранната слънчева светлина, имаме равномерно осветена птица, без контрасти и светлосенки, а съответно фона ни е приятно осветен. И като цяло това е една класически, това е един класически пример за снимка, която е направена по този начин. Друг подход е да снимаме точно обратно на сянката си, или така наречените контражур кадри. Тогава последователността е светлина, обект, фотограф и съответно сянката е отзаде. Всъщност фотографа оставя обекта си, в случая птицата, между себе си и слънцето. Това дава възможност за доста интересни така и артистични кадри, като примерно ето този розов скорец, който в случая си е направо черен скорец, защото е силно недоекспониран. Както виждате, с стрелки съм посочил, че светлината е точно в гръб, а птицата е само силует. Отново са уловени цветовете, топлите цветове, в случая на залеза, на светлината. И този тип кадри, много често, когато снимам такъв тип кадри, аз нарочно недоекспонирам. Аз гледам да си оправя, да ми е правилно експониран фона, оставям снимката и всички обекти, които са покрай нея като силуети. Съответно, това се постига чрез минусова компенсация на самата камера. Друго нещо, което е доста така широко използвано и дава много добри резултати, много хубави снимки се получават благодарение на него, е тогава, когато снимаме, очертаваме контурите и силуетите на птиците. Тук съм се опитал да обясня, ще го надявам се така да стане ясно на всички. Това е когато светлината идва и пада косо и в гръб. Уж е контражур, ама не е точно контражур, защото е леко отстрани. Много често в такива светлинни ситуации фона остава неосветен, както виждате отзаде, гората е сравнително тъмна, а падащата светлина косо в гръб придава, ето е, виждате тези отблясъци по точно които очертават силуета на птицата. И така се получава един много хубав ефект, а едновременно с това имаме и самите детайли, които са по птицата. Докато на чистата контра, за която говорим преди малко, споменах, че имаме изцяло, виждате, птицата няма никакъв детайл, тя е просто като един силует, докато тук имаме очертан силует от светлината и съответно всички детайли, дори и цветове, нали, на подкрилията, на гърдите, на опашката, дори тук се виждат и ногтите, всичко това е видно с цветове, с детайли. Още един пример за това тъй наречено очертаване на силуети. Ето тази снимка на земеродно рибарче. Светлината сега пада малко в другата посока, но ефектът е същия. Почти изцяло имаме силует на рибарче, съответно детайла пак е запазен.
И това придава едно много хубаво топло усещане на кадъра. Този подход на снимане е широко ползван от видеооператорите на дива природа. Предполагам, всички сте гледали много различни научни документални филми, където е показано, в който е показано живота на планетата, на обитателите, и там много често видеооператори търсят точно този ефект, именно контурите. Така, преминаваме на следващото правило, което съм сметнал, че е необходимо да се спомене, а това е именно снимането на нивото на очите. Снимайте всеки път, когато е възможно, на нивото на очите на птиците. Тази перспектива винаги помага кадрите да изглеждат по-добре, да има точно този контакт на птицата съответно с човека, който гледа кадъра. Някакси контакта става абсолютно веднага след като той погледне снимката, понеже е издържано правилото да се снима на нивото на очите на птицата. След като говорим за снимане на очите на птицата, е добре да споменем и ниския ъгъл на снимане. Ето, това е една моя снимка, благодарение на Радо Цветков, който я направи преди доста години, в делта на Дунав. И това е характерната позиция за снимане от нисък ъгъл. А именно лежане на корем. Като основната идея е обектива да бъде ниско над земята. Ето виждате, в случая обектива ще бъде може би на около 15-20 см от земята. Няма и толкова. Защо е важен този нисък ъгъл? Еми, понеже ниски ъгъл на снимане понякога е единствената ни възможност да бъдем на нивото на птиците. Основно говоря за водоплаващи, за кацнали птици, които са по разни ливади и се хранят и така нататък. Този прием е широко използван, защото всъщност тогава и ние някак си оставаме по-скрити. Представете си целият силует на фотографа, покрит с камуфлажна мрежа, ниско над земята. Така някак си е много по-лесно приеман от птиците и много често, когато ходя да снимам на определени места, примерно на водни огледала, на някакви равни повърхности, в смисъл дали ще бъдат ливади, дали ще бъдат разни други там поляни, каквото и да е. Когато е равно, може би това е най-добрият начин, защото птиците най-лесно приемат един обект, който е ниско над земята. И когато е покрит съответно с камуфлажна мрежа, бързо става за тях част от пейзажа. Разбира се, не за всички птици, но много от видовете приемат това присъствие. Ето тук съм ви извадил пример, който е лош пример за снимането от нисък ъгъл. Тази потапница беше просто невъзможно да я снимам от нисък ъгъл, защото беше от лодка и аз нямах възможност просто да отида на нейното ниво. Следваща снимка, между другото да кажа, всяка една снимка, виждате в някои от ъглите, има екзив. Там е показано с каква камера съм снимал, с какъв обектив, каква скорост на затвора, каква бленда и какво ISO. Сложил съм на всяка снимка за тези от вас, които искат да се информират и да се дадат сметка общо взето кадрите, които съм направил, какви са ми настройките. Да продължа за този прекалено висок ъгъл на снимане. Просто нямаше възможност да снимам от нисък ъгъл, но пък е отличен образец за прекалено висок ъгъл и снимка, която няма така необходим ефект, който търсим. Следващата снимка е нисък ъгъл на снимане, който е точния. Докато при предната снимка видяхме следователно заради висок ъгъл един сравнително разработен фон, тук виждаме птица, която е някакси изпъкнала заради дефокусирания зад нея фон. А именно това се е получило, защото имаме нисък ъгъл и
сме сепарирали тотално фона от птицата. Може да видим само една тънка линия на дофа, която също е в, също е на фокус. Следващото нещо, за което искам да поговорим, което е също е важно, е да подбираме местата си. Фотографията на... Ще говорим по-нататък и за тази част от, този, от, от процеса на wildlife. Фотографията е, е свързан с избиране на правилните места за снимане. Така че, ако имате места, които сте наблюдавали, сте наблюдавали активността на птиците там, е добре да, да отидете на място, да огледате посоката на изгрева, на залеза, всякакви други пречки и предимства, които има. Общо взето да, да се информирате по-светло, докато сте там, за да може съответно на следващия ли ден или вече когато прецените и когато ви е останало време, може да отидете още по-тъмно да, да се подготвите за снимане. А много често в тъмното време няма как да бъдем така добре ориентирани, ако учим едно място за пръв път. Дори и да имаме опита, просто трябва да сме били там и, и по-светло, да сме огледали, да сме преценили нещата. Друго изключително важно нещо е да избираме фоновете си. Трябва да оглеждаме, както казах, мястото. Това всичко е част от процеса. Едно от многото неща, които правим в процеса на фотография на птици. Съобразяване на самото място, къде фона е най-приятен, в кои части от деня то е осветен или е в сянка, как се променят тоновете и цветовете на самия фон спрямо светлината през деня. Има ли някакви места, които фона не е толкова добър, как да ги избегнем. Това са всички, всичко като цяло неща, които трябва предварително да наблюдаваме или да преценим, за да може да си процесираме в главата всичко, което искаме да направим, да правим след това. Много важно е, когато говорим за фонове, да кажем, че телеобективите, с които основно се снимат птици, ни дават голямо предимство именно когато искаме да имаме хубав фон, понеже те са дългофокусни с много малък ъгъл и дефокусират така много сериозно. Дават едно приятно буке на кадрите. Така че ако имате някакво много хубаво място, говоря като хубаво, като активност на птиците, знаете, че има там постоянно птици и ще ги, и ще ги намерите, но, но фона на места е много добър, на места е лош. Просто използвайте обектива си и не бързайте, изчакайте птицата. Повечето от времето те не са статични, те се движат. Така че дайте време на, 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 на птиците и се концентрирайте да ги уловите там, където фона ви е най-хубав. Това е, нали, малко и свързано с търпението на самия фотограф, което в, при този жанр е много важно. Проучването и наблюдението. Винаги е добре да имате бинокъл със себе си. Да наблюдавате различните райони, в които често ходите. Да следите поведението и активността на птиците съответно в този район. Много важно е да се ходи в различните часове на деня, и защото всяка една птица има различно поведение и активност, и колкото по-често ходите през различни часове, така толкова по-голям шанс е да забележите активността и да прецените кога е най-активна, къде обича да стои на... Буквално някои от птиците имат точно, заковават като почасовник на определени места през определено време. Така че, благодарение на проучването и наблюдаването от ваша страна, може много лесно да разберете и да си, така да си подготвите и да си подплатите едно успешно снимане, ако минете предварително през проучването на самия район.
Друго нещо. Разбира се, ние не може постоянно да бъдем на терен. Това е изключително много време отнема. Но пък благодарение на ето тази малка джаджа, която виждате, това е един фотокапан, ние може да получим много ценна информация. Аз дори тук съм го написал за хората, които много не са запознати с него. Това са едни инфраред фотокапани с нощно виждане и сензори за движение, които могат да записват снимки, видео или снимки и видео в комбинация, и най-важното е, че могат да снимат 24 часа в денонощие да са готови. Същото, което дават ценно като информация, датата и часа. Оградил съм го с червено, за да не забравяте, когато поставите такъв фотокапан, да нагласите датата и часа. Датата в случая е правилна, но часа не е. Но това няма никакво значение. Важното е, че дори когато не сме на определени места, ние може да видим посетители, които иначе бихме пропуснали. В случая горски бекас, който е минал на миграция и го е направил доста късно през вечерта, така че без капана нямаше да получи тази ценна информация. Следващото нещо. Говорете с местните. Разговаряйте с местните приятелски. Казвайте им с какво се занимавате, защото много от тях са любопитни и по-добре да отделите време, да отидете и да им кажете 2-3 приказки, че снимате птици, че затова така сте се покрили или затова сте влезнали в палатката или затова стоите на определено място и чакате. Не за друго, защото има така, две са най-основните причини. Едната е, че могат да ведат изключително ценна информация, без дори да предполагат. Ето тук съм си позволил да си направя лек майтап на местния диалект, който говорят много от хората по моя край, именно Димитровградско и селата около Димитровград. Не знам, предполагам много от вас ще го разберат, но за тези, които не го разбират, ще кажа, че този човек ми е информирал как много често пред каруцата му ходи едно шарено пиле, един шарен чурпо, което на жаргон на нашия не на диалект, всъщност на по-нашенски е скорец, само че той казва скорец, защото като размери горе-долу птицата му напомня на скорец, което постоянно се размотава на почерните пътчета, които ходят, които каруцата ползва, и също е забелязал, че тази птица влиза в стените на старото ТКЗС. Така че този човек дава изключително ценна информация, без дори да разбира това. Това е една от причините, ценната информация. Другото е супер ценно, което може да ви спести много главоболие, че когато го информирате и за пореден път той мине покрай вас и ви забележи, че снимате, той, знаеки, че снимате птици, няма да дойде да ви пита какво правите. Защото той вече знае. Понеже като сте му казали, че снимате птици, ще добавите, че искате да останете на спокойствие, даже и друг път да ви види, най-много да помаха и да продължава нататък, без да безпокои вас и птиците. Така че, ето това е, не знам, сигурно от вас много се досетиха, това е въпросният чурпул, за който човека ми беше казал, а именно папуняк. Следващото изключително важно нещо е споделянето, както и не споделянето на информация с ваши колеги фотографи. Споделяйте информация, но само ако ги познавате достатъчно добре и знаете, че поведението им е правилно и няма по никакъв начин да бъдат негативен фактор по време, когато снимат. Че птиците няма да останат по някакъв начин, няма да бъдат изплашени, стресирани и няма да търпят негативи. Споделянето на информация с непознати, които основно искат да снимат, без значение каква е цената, ви прави директни съучастници. И най-често цената, която е плащана от някой, това е от птиците. И вие всъщност се получавате и се явявате в ролята на съучастник, макар че сте имали
така само добри намерения сте проявили учтивост. Едно от най-основните неща, които често така се трябва просто да се натърти на тях, е да не гоните птиците. Да не се опитвате, да не се опитвате да ги снимате от упор от 2 метра. Защото тогава е напълно възможно да влезнете в приоритетни за тях територии. А понякога ние всички правиме грешки. Но когато не доближаваме птиците, имаме шанса да не я допуснат тази грешка, което всъщност е желателното и така трябва да бъде. Защото общо взето има с популяризирането на този тип фотография, много от хората станаха кадрогонци. А пък всъщност природата не принадлежи на никой, но всички ние носим отговорност за нея. Така че, моля, всички, които така истински се занимават, имат мерак и така вътрешна енергия да снимат птици, да бъдат добрия пример за останалите фотографии на диви животни. А за тези, които предимно искат да се направят кадрите без значение морала и етиката и потъпването й, по-добре да останете безмълвни и да не казвате информация. Да не ставате съучастници. Другото важно нещо е, което е абсолютно свързано с взаимоотношенията между фотографите, да уважавате и колегите си фотографи. Когато учтиво някой ви заведе на място, разработено от него и ви помогне да направите хубави кадри, бъдете благодарни. И не смятайте, че веднъж вече показано мястото ви е бащиния и може да ходите нон-стоп там, да водите приятели и прочие. Това може да компрометира района и да развали магията му. Ако искате да го посетите, пак най-малкото поискайте разрешението и ги информирайте. Пазете тайните на природата и спокойствието на обитателите. Не забравяйте, че все пак, както казах, сме фактор, който лесно може да се окаже негативен. Също нещо, поне от нещата, които смятам за изключително важни, е снимането на висока скорост. Две основни причини е да снимаме на висока скорост. Едната е, за да може да замразим, така казано в кавички, да замразим птиците. Избрал съм тази снимка, защото тук има много различни детайли, които онагледяват необходимостта да снимаме на висока скорост. Кадъра е сниман на една 2000, блендата е отворена на максимално случай на моя обектив и ISO-то е сравнително ниско, но горната част на ниско. Така. Двете основни неща, за които казах, са за да избегнете motion blur или размазването заради движението в случая на крилата на птицата. Въпреки, че сме снимали на една 2000, тук говорим за щиглеци, за съвсем малки пиленца, които са много бързи, а крилата им, когато махат, се движат изключително бързо и там дори една 2000 понякога може да не бъде достатъчно да ги замразим. Но да речем, тук в случая motion blur или размазването от движението на крилата на птицата има един така приятен ефект. Докато всъщност търсеното от нас, най-важното, което търсим, е постигнато, а именно главите са замразени и са на фокус. Това е едно. Използвайте висока скорост, за да може да замразите обектите си. Дори и птици в полет и дребни птички в полет. Като според размерите, изискванията за скорост на затвора са различни. Другото важно нещо, което изисква снимането на висока скорост е, съм го написал тук отдолу, е да избегнем размазването от трептенето на обектива. Както казах, 300 мм до 600 мм обективи и когато ги държим от ръка, дори леко трепване
на ръката, особено ако не сме от статив и, или от някаква стабилна основа, може да, да развали снимките ни. Много от фотографите смятат, че трябва тази скорост да бъде поне два пъти милиметрите на обектива. Сиреч, аз съм снимал тук с 400 мм обектив, минимума ми някак си е 800. Но това са някакви калкулации, които аз лично не намирам за правилни, но, но е добре да бъде достатъчно, достатъчно висока скоростта, за да избегнем трептенето на обектива и чисто нашия фактор и примерно причинен от нестабилната ни ръка. Следващото нещо, също фундаментално. Фокусът трябва да е на окото. Старайте се, когато снимате птицата, винаги фокусът да е на окото. Особено на птици, които са сравнително близко, снимате на сравнително отворени бленди и там полето ви на рязкост е много плитко. Ако фокусът не е на окото, снимката няма този контакт, пак да го кажа, няма така тази магия. Ето тук виждаме малък ястреб, който се къпе и е сравнително статичен, за да може фокусът да бъде точно в окото му. Но както е статичен, така следващия кадър виждате. Искам само да забележите и екзифа. Една 2500, 2800 и 1400. Хубав кадър. Следващата снимка. Когато полето е, когато окото е извън полето на рязкост. Докато птицата се къпе, тя мърда. Тя се измества от тази равнина, понякога подскача и това нещо може много лесно да премести фокуса ни на нежелана от нас позиция. Тук всъщност фокуса е на гърдите. Отново имаме една 2500, 2800 и 1400. Абсолютно едни и същи настройки, но двата кадъра са коренно различни и този е много по-добър, защото окото е точно на фокус, а тук е избягало. Избягало ли от фокус, вече магията на снимката не е същата. Така че старайте се винаги окото да бъде на фокус. Опитайте се окото да бъде изкрящо, да улавяте отражението на, на слънцето. Това някак си придава един живец на птицата, нищо, че е, тя, че само, че е само на снимка. Друго нещо, което, за което съм си говорил много, включително и с нови, мои приятели, които също снимат птици, е стабилизацията. Много от новите обективи имат такава стабилизация, която може да бъде изключена. Изключвайте стабилизацията на обективите си. Защо? Аз честно казано 95% от времето я държа на off или изключена, защото се налага да я ползвам само при изключително лоши светлинни условия, когато въпреки дигнатото много високо ISO, скоростта на затвора ми е малка, ниска. И тогава я включвам, за да може трептенията, които предавам с ръцете си на, на обектива, да бъде редуцирано. И тогава помага. Но когато имаме примерно една 400, една 640, въобще не, от секундата като скорост, въобще няма нужда от стабилизация. И изключвайте, защото може да снимаме на изключително висока скорост, блендата ни да е достатъчно затворена или така достатъчна, за да направим остри кадри и с включена стабилизация това може да не се появява. Защото аз не искам много технически да изпадам в подробности, не съм и толкова технически запознат, но това е един елемент, който се движи. И той се опитва по някакъв начин да компенсира без значение дали има или няма нужда от него. И когато няма нужда от него, той може да има точно негативен ефект, обратния ефект, за който е създаден. Друго важно нещо е маранята. Избягвайте маранята. Снимайте по-хладно. България е страна, която си е, смея да кажа, си е доста южна, топло е и маранята си е много често явление. Тя може да
развали всичко. Ето, виждате на снимката една черна каня. Особено в райони, в които е скалисто или влажни зони, когато температурата стане висока, започват изпарения, започват едни топли вълни, които всъщност, нали, това е маранята, които тотално скапват изображението ви. Птицата е на фокус, както съм горе съм написал ето тук, но маранята плюс голямата дистанция между мен и птицата тотално са прецакали качеството. Виждате, тук от екзифа е 1600. 1600 е предостатъчна скорост, за да имаме остра кацнала птица, както е в случая канята. Блендата е затворена. Всичко е издържано, но забележете, имаме канон по 2. Значи ние в момента снимаме на 800 мм. Птицата е сравнително далеч, защото има и лек кроп. Та, мараня плюс дистанция, която дистанция, разбирайте, така наречената въздушна леща, са причината за кадъра да бъде тотално прецакан. Следващото нещо, което е много така важно също, е композирането. Кадрирайте, кропете и композирайте кадрите си правилно. Понякога, разбира се, не е възможно, особено за динамични кадри. Тогава просто се старайте да уловите птицата в кадър, да не я изрязвате, да не режете крилца или така нататък, да излизат от матрицата и в такъв смисъл да отрязвате. Това кадрирането може да го докарате после, когато ще кропнете и благодарение на кропа ще си направите кадрите някакси по-стилни. Съжалявам. Ще си направите кадрите по-правилно композирани. Но когато можете да композирате, имате сравнително статични птици, го правете. Един от добрите начини е да хващате диагоналите. Примерно това е чудесно за птици в полет. Нека крилете хващат един невидим диагонал между двата ъгъла. В случая горе, ляво и долу, дясно. Защото така снимката изглежда приятна. Всъщност това е идеята на кадрирането. Снимката да изглежда по-приятна. И благодарение на кропа може една хубава снимка да направим още по-хубава. Центрираме. Да центрираме кадрите си. Някои снимки не изглеждат добре центрирани, но други, може би най-точният начин на кадриране да центрираме. Да ги центрираме. А именно, много от тези кадри са фронтално летящи птици, които гледат към обектива. Защото благодарение на центрирането на кадъра, директно погледа на зрителя, който вижда снимката, се среща с този на птицата. Контактът е голям, ефектът е голям. И когато имаме една хубава снимка, наистина този първи контакт и директен контакт на зрителя изключително много се подсилва от центрирането. Тук е един пример за златното сечение, което, разбира се, това може да го постигнем и с кроп, но може да бъде постигнато и чисто като кадриране, докато снимаме. Грубо да насочим птицата и да я вкараме спрямо кадрирането в това златно сечение. Другото нещо, с което така, при кадрирането, което мога да направим, е да започнем да снимаме и вертикални кадри или портретното снимане. Не се притеснявайте да го правите винаги, ако намерите красотата на снимката, която ще постигнете с вертикално кадриране. Дали ще бъде, ето виждате тук най-вдясно, черешарка с отражението. Дали ще бъде, примерно, някоя птица на клонче, което някакси така тръгва от птицата и води към един от диагоналите на кадъра.
Дали ще бъде просто някоя стояща птица в интересна поза, която може да снимате достатъчно отблизо, без да се налага да изрязвате, защото в случая тази птица, този жераф, този младеж не може да бъде побран в кадъра, ако снимаме хоризонтално. Защото в момента така снимката самата е направена с 400 мм и двоен конвертор. Искал съм да уловя и съм го сложил, затова съм го сложил и конвертора, защото съм искал да направя точно такъв вертикален кадър с точно тази поза или там нещата, които прави птицата. Другото нещо е да композирате кадрите си, търсейки симетрия. Един лешояд от източни родопи, който е хванал, виждате образно диагонала на снимката, идва от дясно наляво. И разбира се, той е снимано в серия. И за това съм е подбрал тази снимка, защото един от кадрите в серията е поставил нашата птица, която сме седели на фокус, точно между два други и дефокусирани белоглави лешояда. Това също придава така на снимката някакъв... Така има нещо, което е привлекателно в нея. След като изброихме някои от най-познатите ни начини за кадриране, композиране и кропене на кадрите, е задължително необходимо да говорим и за свободното композиране. Понякога това е най-добрия начин. Тотално да забравите за всички правила и просто да се старайте да откривате красивото в самия момент, дали ще бъде в случая както е последните слънчеви лъчи, които са обагрили фона в оранжево, дали ще бъде някакво интересно буке, проблясък. Опитвайте се да ги виждате, тия неща, които са на терен, и да вкарвате по някакъв начин в тези природни красоти и птичка. Всъщност тук цялата идея е, че съм искал да покажа приятните тонове на фона и ми е било необходимо просто една кадънка, ще да кажа, щиглец, който да завърши кадъра. Следващото нещо, за което искам да си поговорим, е позицията на главата при птиците. Това е изключително важно също. Тук имаме така наречения лош пример. Щом съм му сложил хикса, значи не си го харесвам. В момента имаме една птица, която е прекрасно на фокус. За съжаление е леко с завъртяна глава и окото вече е в сянка. Сега ще ви покажа добрия пример на същата птица, кадър или два по-късно. Виждате вече главата е към обектива, окото има отблясък, разликата между снимките аз намирам за много голяма. Някак си на снимката, която е добрия пример, птицата някак си е по-жива, изпълнена е с живец, именно защото главата е в добра позиция спрямо нас, спрямо обектива ни, окото има отблясък и снимката е далеч по-добра от тази. Следващото нещо е да снимате в серия. Както казах, нуждаем се от бързи фотоапарати 8, 12, 15, 120, колкото кадъра имат, добре дошли са. Аз най-често снимам в серия, най-често снимам на приоритет на блендата, защото всички са срещали тези фанелки, на които пише, че професионалистите снимат на ръчен, на М режим. Аз го намирам за доста неправилно твърдение, защото режима, който е напълно на ръчни настройки,
ни кара много често да зяпаме в камерата. Един, да си гледаме настройките, да тестваме как ще си композираме кадрите. Затова аз предпочитам да снимам на приоритет на блендата и да се съсредоточа върху активността, която е пред мен, а именно птиците, има ли прииждащи птици, откъде идват, къде е най-хубавия бекграунд, къде да ги гледам и приоритета на бленда, на който снимам. Съответно, мога да преекспонирам или недоекспонирам кадрите си съвсем леко, за да получа правилната или, експонацията, която искам. Но да се върнем за снимането в серия. Снимайте в серия, използвайте следящ автофокус за птици в полет, защото когато успеем да проследим птицата в полет и я задържим, както виждате на малките кадри в дясно, и я задържиме и успееме да я хванем в различни пози, накрая може, след като е свършила серията, може спокойно да огледаме кадрите си и да изберем най-добрата поза. Да изберем най-добрата поза. На самата снимка ще видите, че много от птиците са целите в кадър, но позицията на крилете ни е най-добрата. Някъде пък са отрязани, дори и тук само маховите пера. Тук пък дори влиза друг случай лешояд, който прецаква самия кадър. Но всъщност ние имаме този един кадър, който сме търсили и който виждате голям тук. Така че в много от случаите, когато снимаме в серия птиците, имаме възможност да избираме от най-добрия кадър, най-добрата поза и на главата, и като цяло така, най-интересния момент може да уловим или точно миг от цялото нещо, което се случва, когато, пак казвам, снимаме в серия. Другото нещо, което може да бъде тотално спасено от серията е, когато изпуснем птицата от полет. В смисъл от фокус. Когато една летяща птица я следим, но поради една или друга причина я изпуснем от фокус, тя може да... Всъщност целият промеждутък от няколко секунди, в които я следим, може да има кадри, които са извън фокус, но за това, че сме снимали с следящ фокус и в много кадри секунда, могат да спасят ситуацията и да имаме понякога един единствен кадър, който всъщност да е на фокус и птицата да е в кадър. Така че снимайте в серия. Следващото нещо е да експериментирате. Търсете нетрадиционните начини за снимане. Дори това да е против всякакви норми. Тези кадри, разбира се, се правят сравнително трудно, но пък изглеждат много атрактивно. Това е един морски орел от Полша, който е сниман в тъй наречения панинг. Както виждате тук в екзифа, скоростта е над 20. ИСО-то е нарочно ниско сравнително, за да мога да държа ниска скорост, защото времето тъй иначе беше тъмно и ако бях решил да правя някакви замразявания на самата птица и на крилети, щях да получа едни зърнисти кадри от високото ИСО, затова реших да пробвам панинги. Пуснах няколко серии ето с тези настройки и в един от пътите просто имам няколко кадра, които са приятни и така са намерили търсения ефект на панинга. Именно изключително размазани криле, опашка и крака, но всъщност идеята е, че има фрагмент и то най-важният фрагмент от птицата главата е сравнително така замразена в кадър. Следващото нещо. Ако птицата е прекалено близо, не е необходимо винаги да показва, че цялата птица. Красотата може да бъде на едно животно, на една птица може да бъде показана в фрагменти. В случая виждаме част от главата на един кадроглав пеликан и лесно може да дори само с този фрагмент, с тези перца, може да разберем кой е вида. Защото много от детайлите, които показваме, са лесно така разпознаваеми. Следващото нещо е
да седим за интересни моменти. Да снимаме птицата в характерни пози или роли. В случая едната покрюна кайра, която е много известна с това, че има уникалната способност да лови много рибки изведнъж. Докато хваща едната, другите са притиснати от езика и едната част на клюна, за да може да ги задържи, да не изпаднат, когато отваря човката, да хване следващата. Така че виждате на този кадър точно това. Показали сме как една тъпоклюна кайра се е справила повече от блестящо и малките кайрички в дупката ще замезят много сериозно. Следващото нещо. Снимайте с широки стъкла, когато това е възможно. В България сме свикнали да използваме основно телеобективи, понеже понякога снимките са на животните, странят наплашени са по една или друга причина. Затова понякога може да постигнем доста добри кадри, да покажем птиците в техния хабит с широки стъкла. И ако не ни допускат прекалено близо, може да използваме дистанционни спусъци и да се дръпнем на разстояние, за да им позволим да минат близо до обектива и да ги штракнем. В случая тази полярна рибарка няма нужда от никакъв дистанционен спусък, защото някъде животните въобще и птиците въобще нямат никакво притеснение от човека, напротив, те им агресират. В случая тази полярна рибарка лети близко над пътеката, която виждате точно долу под нея, защото гнездото и малките, които са вече изблюпени, са много близо до нея. Това е обособената за посетители и фотографии пътечка, по която те минават. Но винаги, когато има човек близо преминаващ, тя го атакува или кръжи над него, пазейки малкото си. Ако искате да разберете как се снима този тип кадри, ето, това е мой приятел Джейми, с който бяхме заедно там и така го снима, за да онагледи, че снимки може да се правят и с широки стъкла. И между другото имат много хубаво усещане, защото вкарват много от заобикаляща ги среда и показват птицата в една така по-интересна и различна атмосфера. Другото нещо, което може да направите, е да сглобявате панорами. Тази панорама съм я направил от 12 различни кадъра. Не е задължително да бъдат 12. Най-често панорами се правят, когато птицата е прекалено близо и не може да я поберете в кадър, а искате да е цялата. Както и да въртите обектива хоризонтално, вертикално, не се получават нещата. Тогава започвате да штракате. Представете си пъзел. В главата си представяте пъзел и започвате да штракате различните парчета от него. Може да проследите от дясно наляво 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Просто съм направил една змия, така най-образно казано, с различни фрагменти от кадра, който съм видял в главата си и после всичко съм направил при постобработката. Супер лесно е. Аз въобще не съм на ти с постпроцесинга. Ползвам най-основните неща, които и правя най-основното, което мога да си пипне по кадъра. В никакъв случай не съм виртуоз на тема Photoshop, Lightroom, кой каквото ползва. Но достатъчно лесно мога да направя тази панорама. Другото нещо. Играйте си с експонацията. Дори да е едно и също птиче, една и съща клонка, един и същи фон, според експонацията си може да покажете снимки, които имат съвсем различно усещане и съвсем различна визия. Ето тук съм показал един образно казано правилно експониран кадър. Тук са показани настройките, но те в случая не са толкова важни, защото те се съобразяват прямо момента. На следващата снимка
също рибарче, на същата кацалка, малко по-различна светлина, но недоекспониран кадър. Както виждате, фона е съвсем тъмен, защото е в сянка, но осветеното клонче и птичето така някак се изпъкнали, защото сме недоекспонирани кадъри и сме направили фона тъмен. Съответно, сега отиваме на другата крайност. Преекспониран кадър. Пак казвам, това са абсолютно едно и също клонче, абсолютно едни и същи светлинни условия, просто различни настройки. Преекспонирането става, кара кадъра да изглежда по този начин. Много светъл фон, почти прегоряло клонче и така, птица, която според мен не е, поне на моя компютър я показва, като не е преекспонирана и се виждат детайли от нея. Така че вижте, едно и също място, едно и също птиче, една и съща светлина, а някак си три различни снимки. Съответно, три различни вида усещане. Разбира се, понякога, колкото и да не си иска някоя птица да дойде по-близо, тя не идва. Но това да не ви притеснява, защото понякога кадрите, когато има повече въздух, образно казано, когато показваме повече от средата на птица, също изглеждат добре. Това е една ръждива чапла, която е гази в едно море от тези цветя, ми се казаха щитолистни какички, както и да е. Но просто атмосферата е много хубава, така че самия кадър сам по себе си е ценен, защото показва птицата в тая прекрасна среда, в която гази и ловува. Така че и този тип кадри имат своето приложение. Ако откриете такъв тип красива атмосфера, не се притеснявайте, дори птица да е по-далеч, снимайте и се опитайте максимално, да покажете максимално красотата от мястото. Нещо, което е така доста важно, основно да си го представите в главата е, не се отказвайте да пробвате невъзможни кадри, колкото и невъзможни да ви се струват. Мислете за фотографията на птици и за снимките, които искат да направите постоянно. Представете си сцените. Светлината, поведението на птицата и това какво би направила тя в определения момент. Оставете това да отлежава в главата ви. Ще дойде времето, в което да го реализирате, когато всичко това озрее. Не се притеснявайте да грешите. Всъщност, процеса проба-грешка в wildlife фотографията, в фотографията на птици е изключително важен. Защото именно той е изключително гарантиран важен, за да успеем в крайна сметка да си направим кадрите, които до този момент сме смятали за невъзможни. Така че невъзможни няма, кадри няма. Казах всичко това на фона на ето тази лястовица, именно защото тук съм наръчен фокус. Имам няколко кадри на лястовици, които истински си харесвам, но почнах да достигам до тях след време, защото това са изключително бързо движещи се обекти, автофокуса не ги следи, трябваше да мина на ръчен фокус, трябваше да имам достатъчно предпоставки като светлина, защото бързо движещи птици изискват и висока скорост на затвора, която е над 2500 в случая. Съответно, исках да имам и възможност да опитам достатъчно брой пъти, така че лястовици също трябваше да бъдат налични, но в крайна сметка се достига до тези кадри. Минаваме на ръчен фокус, опитваме се най-основното да държим птицата колкото можем в кадър и да чакаме да пресече сама дофа ни, полето ни на рязкост. Съответно, снимаме с много кадри в секунда и рано или късно ще постигнем подобни кадри. Като идеята е тук, че дофа е супер плитък, той е 1 см. След
птицата, очите и точно където искаме да бъде фокуса. Оттам нататък всичко вече, дори и крилете са дефокусирани. Затова тези кадри наистина изискват много опити и търпение, за да бъдат направени. Нещото всъщност, което така крие една от големите, едно от най-интересните неща в wildlife фотографията е именно когато фотографа се научи да акцентира върху природните елементи. Дали ще бъде сняг, виелица, дъжд, някаква невероятна светлина, някакви драматични моменти на синя студена светлина или безброй много сцени могат да се разкрият пред нас. Ние трябва да се научим да ги виждаме и да успяваме да ги запечатаме по най-добрия начин. Както каза вече магичната светлина. Всъщност друг кадър, който също е пример за такава хубава атмосфера, морски орел в снежна виелица. Но това без значение дали е зима, лято, пролет, есен, всеки един от сезоните крие своите красоти и всеки един сезон може да ви предостави такава възможност, а именно да запечатате снимките си, да запечатате в снимките си една хубава атмосфера. Тогава и птицата изглежда по-яко и показва някакси истински красотата на природата. Това е един така колаж от снимки, който съм направил, защото на финала искам да говоря за съвсем кратко. Ще се опитам да бъде съвсем кратко, за да оставя време и за въпроси и за отговори, е за създаването на предпоставки. Докато говоря, може да виждате различните кадри, различните места, на които съм бил, различните начини, по които съм се опитал да снимам. Много от кадрите са свързани с неуспехи, но пък всъщност това е част от процеса. Защото най-важното е да дадете шанс на късмета и да се усмихне. Често това се случва, когато правим местата за снимане атрактивни при птиците. Това може да са хранилки. Особено студените зимни месеци хранилките биват посещавани от много видове птици. Много често може да слагаме до тези хранилки кацалки, хубави кацалки, на които да кацат, защото много от птиците първо посещават кацалката, застояват се там за миг, особено ако има други птици на хранилката, изчакват. Тогава е момента да я запечатаме в кадър, докато е там. Така, слагаме кацалки, там кацат пиленца, защото искат да се хранят. Другото нещо мога да търсиме или да създаваме разни вирчета и поилки, защото големите горещини, а и не само, дори през студеното време много от птиците идват да пият вода или да се изкъпят. Други такива места са места, в които птиците взимат прашни бани. Другото е, ако отидете на бряг на река, който е сравнително изчистен от към кацалки, или пък сте примерно на някакво поле, което е равно, забивайте кацалки. Ето тук виждате, точно това правя. Забивайте кацалки. Сядайте някъде отстрани, наблюдавайте с бинокъл. Вижте дали птиците започват да ги използват и кои кацалки използват най-много. И после, съответно, може да поставите палатка или да се скриете там с камуфлажна мрежа, близо си да чакате. Разбира се, не винаги птиците ще ви допуснат и ще кацнат, когато вие сте там, особено някои помнителни. Но има много птици, които на момента ще се престрашат и ще кацнат. Когато ходите в районите, които посещавате, следете местата за разни камъни, скалички, сгради и конструкции. Много често има птици, които са там и ги използват като кацалки, особено ако са в техния ареал. Така че също там могат да концентрирате погледа си и да видите кои от тях са най-използвани. И сега финалното, с което започваме някакси да направя едно, с което завършваме, да направя
едно обобщение генерално за фотографията на птици и процесът при този жанр. Като цяло от всичко изброено разбирате, че фотографията на диви животни е един продължителен процес. А натискането на спусъка и запечатването на птицата в кадър е само неговата финална част. Процес, който започва с излизането от къщи и пътуването извън града. Поне в най-чести случаи отиваме извън града, за да намерим подходящи места за снимане. Всичко това изисква много време. Изключително много време. Другото е, че изисква и финансов ресурс. Тъй като рядко намираме перфектното място от първия път и трябва много да обикаляме и да търсим тези места. Също нещо много важно е, то върви ръка за ръка, всъщност с фотографията на птици, е познанието за птиците и животните. Трябва да знаем къде може да, ако имаме желан вид, искаме да снимем желан вид, искаме сами ние да си процесираме нещата, ние трябва да го познаваме. Само секунда. Да видим кой вид искаме да снимаме, съответно да съобразим кой ще бъде най-добрият начин да го снимаме и как да процедираме в цялата тази работа. Както вече споменахме, след като открием такова място, то трябва да бъде посещавано през различните сезони, през различните периоди от денонощието, основно през деня, нали, когато най-често снимаме птиците, да си избираме фоновете, да си преценим откъде птиците биха заходили, как се пада светлината, как ще заходят прямо нас. Не на последно място е важен и достъп, защото все пак трябва да имаме достъп. Някои от местата са сравнително трудни и ако през определен сезон стигаме лесно, през други някакси да стигнем до там е невъзможно. Достъпа, разбира се, както на нас, така и на други обекти и субекти. Защото много често не сме сами, разбира се, много често могат да минат пастири, кучета, които много често дори без несъзнателно може да не развалят снимачния ден. Най-интересното, разбира се, при този тип фотография е, че колкото и всичко да се стече правилно и всички така обстоятелства да са на наша страна, кадрите не са гарантирани. Може, въпреки че сме направили всичко правилно, да нямаме успех. Да нямаме успех. И слава Богу, защото ако винаги правихме нещата правилно и съответно правихме кадрите си, много скоро след това заниманието ще да стане скучно и банално. А именно липсата на какъвто и да е гарантиран успех ни кара да сме някакси жадни и тръпнещи, когато отиваме да снимаме и когато успееме, удовлетворението е огромно. Удовлетворението от снимките, от това, че сме направили целият процес от А до Я правилно и сме успели да достигнем финалната буквичка, именно снимката на птицата. За съжаление, повечето фотографи, които искат да снимат птици, нямат такъв ресурс от време. Работата и другите житейски ангажименти им отнемат повечето от времето. Но пък хубавото е, че има специализирани турове и воркшопи за фотография на птици и диви животни. Така че, който иска, може да се включи в тях. Особено в днешно време с интернет и тази информация, която е навсякъде в мрежата, лесно може да ни покаже местата и съответно, ако сме много мотивирани и искаме да снимаме определен вид, може да се изберем спрямо локацията и посещението на този воркшоп, спрямо вида, който искаме да снимаме. И за финал, последно, като
заключение, след което ще погледнем въпросите и ако имаме време ще отговорим така по-подробно, е да ви пожелая на всички да имате това време да си процесирате сами нещата, да излизате сред природата, да снимате, да бъдете част от процеса, защото този процес е всъщност научаването на повече за природата и нейните обитатели. И също така, за пореден път да подчертая, подхождайте с много внимание и морал към птиците. Споделяйте красивите си моменти, показвайте красивите си снимки. Понеже хубавата магичната фотография лесно грабва окото. А грабнатите очи лесно печелят привърженици, почитатели на природата. А всеки, който хареса една снимка и бъде спечелен като почитател на природата, е някак си по-милееш, по-толерантен и по-обичаш природата и птиците. Така че бъдете точния пример, правете нещата правилно, с много морал, много етика и бъдете посланици на дивата природа. Благодаря. Сега съм готов. Не знам, може би и Нели трябва да се включи. Ами, да, Боги, изпи една вода и нека да отговорим на въпросите. Те не са много. Ако искаш ги виши ти, прецени. Да, в момента връзвам. В момента така връщам назаре въпросите. Добре. Така. Иво е писал да пие на вода, ами трябва, ама все пак. Нали, все пак трябва да се поберем в някакво време. То е ясно, че от. Ние го просрочихме, така че да. Еми, надявам се, не ми се сърдите много. Но се опитах да бъда така хем изчерпателен, хем и бърз, ама то не може някои неща да ги притупваме. Mm-hmm. Така, първо чета въпрос и отговарям от Любас за начинаещи фотографи, използващи Canon. Кой мод бихте препоръчали? ТВ или АВ? Аз вече споменах, че основно ползвам приоритет на блендата, АВ. И съответно си преекспонирам, недоекспонирам, за да уловя така и да си постигна светлината, която искам в кадрите. Използвам това, АВ, а не М, защото много често, както казах, Ема кара хората, една от най-често допусканите грешки. Снимат на manual фокус, на manual и се правят всички настройки ръчно, и това много често може да ги накара, че може да ги вкара в ситуация, в която имат момент за улавяне, но те са с грешните настройки. А малко или много приоритет на блендата винаги се ръководи от моментните светлинни условия и като цяло ще даде правилна експонация. А в комбинация с това, че, както казах, трябва да снимаме в RAW, може после да я пипнем в постобработка и да изкараме чета в кадър. Марио пита въпрос към Богдан. Имайки в предвид, че сте сменили кариерната си насоченост, какъв съвет бихте дали относно това как да бъдем забелязани в професионалната сфера на фотографията на диви животни, ментори, курсове и т.н. Това е... Ми забелязването... Аз не мога да кажа, че също съм забелязан. Смисъл такъв, че има изключително хора на много високо ниво, които правят изключително красива фотография и са така примери, които може да посочим, но те са единици. В днешно време някак си този тип фотография, фотографията на птици и специално
професионалната кариера на един фотограф на птици е нещо много трудно постижимо. Защото с дигиталната ера масово почнаха да се правят хубави кадри, и то от всеки. Без значение дали правиш това 24/7, както се казва, постоянно и е твоя професия, или си просто един човек, който има хубава техника и ходи от време на време да снима и вари хубави кадри. Много, много е трудно и са единици хората, които професионално успяват и издават книги, съответно водят воркшопи и така нататък, но не са много. Така че съветите са да правите хубави снимки и да следвате някаква последователност, да направите и курсове, когато имате достатъчно самочувствие, че сте напреднал в тази област, и като цяло да сте последователен. Това е. Александър Атанасов, следващ въпрос. Бихте ли казали, че скорост от 6,5 кадра в секунда е достатъчна за wildlife фотография? Ако не при птици, то при бозайници и личуги би ли било достатъчно? Ами, скорост от 6,5 кадра в секунда. Аз съм снимал с такъв фотоапарат. Имам доста успешни кадри. Снимал съм с 5D Mark III. Имам доста читави кадри на птици в полет. С времето, когато човек си понаучи камерата, какво може и какво не може, с колко кадъра разполага, може така да извлече максимума. Като при екшън, примерно, или ако предимно следи птица, не трябва да снима прекалено отдалече, да изчака да напълни кадъра му и в точния момент да използва всички тия 6,5 кадра в секунда, преди да е напълнил буфера. За бозайници, влечуги 6,5 кадра, пък дори за птици абсолютно достатъчно. Разбира се, ако имаме повече, е в плюс. Но в никакъв случай не мога да кажа, че камера с 6,5 кадра в секунда не става за wildlife. Напротив, става и много хора ползват така. Ники Стоянов. Господин Боев, вашата позиция за снимането на гнезда. И нов въпрос, как се снима язовец по светло. Ами, позицията за снимане на гнезда. Честно казано, аз не обичам и не ходя да снимам на гнезда. А не за друго, защото, както казах, понякога може да си окажем негативен фактор без да го разбираме дори. Но като цяло съм на мнение, че някой, който е достатъчно опитен, който знае какво прави, най-често това са орнитолози или хора, които са с много сериозни познания по птиците, може да си позволи да снима на гнездо, но специално за начинаещ въобще не е препоръчително. Има начини, в които птицата може да бъде снимана и риска от компрометиране на гнездо или изплашване и така нататък да бъде редуциран до минимум. Така че аз лично избягвам. Язовец е на светло. После ще го обсъдим в един друг чат канал. Няма проблеми. Дамян Петков пита. За wildlife фотография, кое е по-добре? Mirrorless или DSLR? Ами, в днешно време всички почнат да поглеждат към безогледалните фотоапарати. Аз все още снимам с DSLR, но бъдещето със сигурност е в безогледалките. Така че следиме как се движат последните така писъци. Много от големите марки изкараха изключително добри и бързи камери за wildlife, които са безогледални. И мен, честно казано, те ме привличат, защото са много по-тихи от DSLR-ите. Това е един голям плюс за мен, който намирам в тях. Така, Ана Василева. Могат ли да бъдат направени добри снимки на птици с по-евтина техника? Не всички можем да си позволим обективи и апарати за хиляди левове. Ами, честно казано, има и по-евтини варианти. Разбира се, е относително кое наричаме ни евтино. Лично аз намирам, че така средния вариант
с който имаме достатъчно добра техника за снимане на, на птици и съответно е достатъчно ефтина, е 300 мм обектив плюс някакво що-годе читаво тяло. И втора ръка, ако си ги купим, може за около 1500 до 2000 лева да си направим много хубава комбинация тяло-обектив за снимане на птици. Но, но е факт, че наистина през последните години фотографията на диви животни и птици се практикува от така, хора, които са добре, добре финансово, особено за България, или са поне на средно ниво, защото наистина техниката е доста скъпа, а съответно няма никаква възвръщаемост, защото много малко хора, които снимат птици и животни, изкарват някакви пари от това. Марио, виждам, че, че ви е отговорил, така че го пропускам. Евтин Бачев. Господин Боев, колко време на седмица отделяте за фотографии на диви животни? Еми, колкото мога повече. Направо някой път, така, когато го правя с дни наред, то става нещо като поглъщане тотално. И всеки ден отивам, защото знам какво се е случило предни и чакам да се случи нещо ново, нещо интересно. И това някакси не ми дава мира и ме кара да ставам рано сутрин и да отивам пак да снимам. Разбира се, има и периоди като този в момента от дома си в Единбург, където нямам тази възможност, се случва с седмици да не снимам. Но всеки един удобен момент, когато нямам други ангажименти или не съм възпрепятствам, гледам да съм сред природата с фотоапарата. Другото, което е, че всъщност гледам да не изпускам изключително важни периоди. Казвам да не изпускам, но в случая изпускам супер период за време на снимане на птици в България, именно миграцията. Но такива са обстоятелствата, няма пълно щастие. Само ще прочитам на ум един въпрос, защото пише, ако е вече зададен, и ще продължим. Мария Миткова пита, ако вече е зададен въпрос записване на лекцията, се извинявам. Да, лекцията още в началото започна да се записва, така че предполагам Нели може да отговори на този въпрос, къде може да я намерят, ще има ли линк и така нататък. Да. Записваме, ще видим как ще споделиме точно. Надявам се да успеем на мейла, зависи колко голямо ще излезе файл. Ще намерим начин. Добре. Евтим Бачев пак пита. Боги, разкажи за снимката, която ти е фон моля. Предполагам, става въпрос за снимката на кокилобегача. Ами това е снимка, която е направена на преди... Вече не си спомням. 7-8 години на Поморие и е на залезна светлина. Просто имаше няколко кокилобегача, които се хранеха и чаках някой от тях да мине, да пресече или всъщност да мине близо до тази слънчевата пътека, която се оформила. Честно казвам, доста неприятно за снимане, понеже може да си представите, когато директна слънчева светлина влезне през това увеличаващо стъкло на обектива, каква е реакцията на очите, но всъщност за такива моменти, за такава светлина снимаме. Васко пита. Какъв фокус е добре да използва? Динамичен, точка или? Най-често използвани от мен фокус е, особено за птици в полет, е централна точка, защото тя е най-акуратна. Като в добавка използвам останалите 8 точки, които е заобикалят. Специално на моя фотоапарат заобикалящите точки са 8. Така че използвам централна точка с близките около нея, защото при птица, която е изпусната от централната точка, другите ще я засекат и шанса да я задържим на фокус е по-голям. Така. И аз благодаря много за вниманието и търпението. Надявам се
да съм бил полезен и да съм ви помогнал така да направите, да започнете да правите на една идея по-добре снимки. Да, тук има вече въпрос, записът на имейл ли ще го изпратите? Не ли отговорен на този въпрос? Ами, със сигурност ще изпрати информация за, на мейла, може и в YouTube да го качим, ще преценим, но ще използвам мейлите, които съм получил в регистрацията и ще изпрати малко повече информация. Да. Ивайло, той е Ивайло Андреев, той ми е приятел от много години, се шегува кога ще дочакаме книгата с диви истории. Да, това е интересно, защото самото занимание при този тип фотография ни среща с много хора, много интересни случки и някои от тях са наистина забавни за разказване, така че има между другото такава книга с истории, в която има и мои истории. Тя беше пусната от Серго Панайотов и може да я намерите, ако се разтърсите в Фейсбук страницата Птиците в България. Така че там има такава книга. Аз ще се опитам да я намеря по някакъв начин. Но да, има такава книга. Неда пита каква марка телеконвертор препоръчвате за Nikon D850. Всъщност телеконвертора зависи от обектива. Когато ползвате обектив, и от обектива и неговата светлосила. Така че в най-чести случаи 1.4 или 1.7 телеконвертор, защото ако, пример давам, ако използвате обектив 300 на F4 Nikkor, следователно с конвертор на Nikon, 1.4 до 1.7 прекосили, да, така ще ви дадат добри резултати. Може би и двойния, но тогава пък съвсем силата пада. Така че според милиметрите на обектива и неговата светлосила 1.4, 1.7 до 2 по... Ако е на 2.8 обектива ви, може би ще търпи и ще има хубаво, ще дава хубава картинка и с двойния конвертор. Разбира се, на D850 не съм точно сигурен колко са мегапикселите, но мисля, че са много, а мегапикселите също играят роля. Колкото повече мегапиксели е тялото, толкова е по-така взискателно от към обективи и телеконвертори. Така че може би 1.4. И аз благодаря на Дидо, мой приятел, който ми помогна за някои неща по приготвянето на лекцията. Така че хиляди благодарности, бро. Боби Трифонов, и аз благодаря. Започваме упражнение снимането на връбчета. Ами връбчето може да бъде хубав модел. Така че светлината. Там ще го търсим на хубава светлина. Относно, така, Дичев пита, относно стабилизацията, губим ли острота на снимките, когато е включена? Послепис по повод слайда от презентацията. Да, това може да доведе до губене на острота. Именно. Точно за това говорих, защото всъщност стабилизацията, без да изпадам в някакви зверски технически спецификации, елемент, който се движи. И дори вие да сте статичен, птица да е статична, тази вибрация, тази компенсация, която стабилизацията се опитва да направи, може да прецака кадъра. Именно, да изгуби остротата си. Да. Сега виждам, че Мирослав е писал, че са много мегапикселите, така че може би за D850, зависимост от обектива, но 1.4, 1.7 конвертор. Боги, може ли да отговорим и на въпроса за хранилката и да приключваме за днес? Да, той това е буквално е последния. Да. Предпоследния. Колко време ти отнема разработването на даден хранилка по юка, така че птиците да не се притесняват от штракането? Ами зависи от видовите и зависи къде е направена, но аз съм направил на няколко места и основната, на която хоря е на повече от 7-8 години. И поддържам постоянно храня и вече доста видове се събраха там, но
може да имате мигновени успехи, особено с някои от така по-широко разпространените птици, така че не се притеснявайте, правете хранилки и поилки. Когато са на точните места, ще имате резултат. А с времето резултати ще става все повече и повече, и видовете стават повече. И последно, отговарям на Мартина Груева, как подреждате архивите си по видове, по места за снимане, по дати. Огромното количество снимки, да, наистина се съхранява трудно, архивите са така, не са най-голямата ми сила. Аз първо ги подреждам по години и във всяка година имам папки, които аз помня нещата на асоциации. Примерно, снимаме с вас. Отиваме някъде, снимаме заедно и от този снимачен ден, примерно 2021 година, слагам снимките в папката година 2021, правя отделна папка и си пиша снимане с Мартина Груева и там се плодвам кадрите. И това ще ми бъде като асоциация, понеже това е моят начин да си запомня най-добре и да се ориентирам най-добре из архивите си. Така че намерете своя най-добър начин, но е добре, каквито архиви да правите, от снимачния си ден да избирате най-добрите кадри и да ги съхранявате на поне два различни харда, за да се презастраховате. Това е. Ми Боги, аз освен да благодаря от името на всички за супер интересната и изчерпателна лекция и да кажа, че ще записваме лекцията и ще изпратиме при първо възможност на всички. Наистина ще видим как. И да, освен да благодаря и на всички, които се включиха за интереса. Аз искам... Очакваме нови включвания от теб. Да. Благодаря и аз на всички. Аз съм сигурен, че с много от вас пътищата някъде ще се пресекат, а именно на терен, докато снимаме птици и диви животни. Така че до нови срещи. Дали в Zoom, дали на терен. Да се надяваме, че са в източните Родопи. Източните Родопи са супер място, така че да, напълно е възможно и там. Право, Боги, благодариме. Хубав вечер на всички. Хубав вечер. Вечер. Благодаря много, страхотно беше. Радвам се, че ви е харесало. Чао, чао, приятно. Чао, чао, всичко добро. Лека вечер, чакаме версия 2, както се казва. Чао, Боги, до скоро. Чао, чао, до скоро. Дано да има и бъдещи лекции. До скоро. Ми ще трябва да направим. Интерес, що ми има, ще правим. А във Фейсбук имате ли група нещо, което може да следваме или просто вас? Ами аз имам страница Wildlife, страничка, която е Богдан Боев Wildlife Photography, но много от снимките си качвам, има група Птиците в България, която е стана много популярна. Там има не само мои снимки, а изключително много красиви кадри си показват, основно от България, така че и нея препоръчвам. Окей, благодаря много. И аз благодаря. Чао, чао. Чао, чао.